Това е история за силната вяра на един баща и още много безименни хора. Вяра, че над нас стои някой много по-голям и по-велик, който се грижи и е готов да поеме болките и неволите ни. Вяра, която връща към живот, която прави чудеса и лекува. Намираме се в храм Света Петка, квартал Роландовци. Храм Света Петка е започнат като строеж 1885 година, а 1890 вече е осветен. Храмът е стар, но добре поддържан, слава Богу. 2020 година като дар ни подариха иконата на Света Богородица Скоропослушница, която се изрисува и се направи на Атон Света гора в манастира Дохияр, която именно от нея са тези прекрасни чудеса и ние сами може да се убедиме от даренията, които са направили от хората. Това са все хора, които са получили някакво изцеление или някаква благодат от Света Богородица и от Бога, тъй като самото име на Света Богородица Скоропослушница предполага, че нейните молитви биват най-бързо чути. Историята с изписването и пристигането на иконата тук също е свързано с чудо. Случва се на Борислав Лазаров, който поръчва изписването и е основен дарител на храма. Тук имам една лична трагедия. На 150 метра от храма катастрофираха, имам две близначки. И след като претърпяха катастрофата, казах, че ако Господ ми върне децата, аз ще възстановя този храм и ще го направя. Техният живот е бил застрашен, така ли? Да. 10 дена бяха в реанимация. Имаме хора, които бяха болни от неизлечими болести, молейки се пред Света Богородица Скоропослушница, получаваха изцеление и слава Богу, все още са живи и здрави. Имаме хора, които нямаха дечица до момента, но ето в момента имаме две чудеса и двете дечица, които се родиха, бяха кръстени в нашия храм. А вие дори имате и епикризи? Имаме епикризи, които са давани от болни хора. Първата жена, която още с идването и разбра, тъй като тогава лично блажено починалият патриарх Неофит посрещна Света Богородица Скоропослушница и когато я сложихме в проскинитария, една женица от Варна дойде да се молиме, тъй като тя имаше бучка, рак на гърдата и молихме се и слава Богу, когато отиде на дадената и дата за операция, доктора беше казал, че бучката толкова е намаляла, че няма нужда от операция. Жената все още е жива и здрава и се чуваме, за да благодарим от време на време, тъй като Варна е далече. От време на време, когато тя има възможност, обажда се, идва и пак благодариме. Изцеленията са не за да придобие иконата и храма слава, а изцеленията са за смирение и за спасение на нашите души. За смирението и битката за вярата разказва и Борислав. Като започнах да правя храма, да го възстановявам и започнах постоянно някакви болешки, нещо да страдам. Но сериозни болки. Корем, крак, все нещо ми става. И викам, това не е нормално. Отивам на лекар, те викат, нищо ти няма. Божа работа правиш, пък... Викам, как ми няма нищо. Аз не се побирам в кожата си. Пала колата, отивам на Дохияр и почвам да му разказвам. И Гогна започва да се смее. И аз викам, защо се смееш? Аз ти разказвам нещо, което имам сериозен проблем. Той ми казва, вика, виж, момче. Вика, това са нормални неща. Дявола, вика, от другата страна на улицата. Той срещу храма. Той се мъчи по всякакъв начин ти да приключиш да правиш храма. Те гледа. Той иска да спреш. Това е дявола, това е неговата работа. Но ти, вика, трябва да направиш храма.
направиш ли храма, ще приключат болешките. И така стана. И така стана. Да. Изписана в Света гора е и другата чудотворна икона на Света Петка Българска, чието име носи и самия храм. Именоването, както и получаването на земята, на която е построен, също е свързано с чудо. За да се построи този храм, де-факто дарителката на земята, за да се построи, тя в съновидение или, как да го кажем, по внушение от Бога, казва на кой трябва да бъде кръстен този храм. Именно светицата е храм Света Петка. Слава Богу, в храм Света Екатерина, тъй като ние се намираме в такъв комплекс, където в един двор има два храма. Света Екатерина, там пък се покоят мощите, след малко ще видите, на Света Петка, на Света Екатерина и имаме частица от мощите на Светия Кръст, където е бил разпнат Исус Христос. Реконструираният храм се разраства и през 2019 година от Доростолската епархия подаряват частици от мощите на Света Петка, Света Екатерина и Светия Кръст Господен, които се пазят в отделна мощехранителница. Храмът Света Екатерина, както и там пише, 2011 е възстановен, 2018 е осветен като нов храм, тъй като този храм на това място, стария храм, е бил много стар, разрушава се и тогавашното църковно настоятелство пак с дарители решават да го бутнат и да се построи наново, като в ултара Светия престол не се пипа, тъй като в него Светия престол е на мястото си, където е стоял и в стария храм, тъй като в Светия престол, както трябва да е навсякъде, има вградени мощи на мъченик. А това като икона е Светата Екатерина, която, слава Богу, тук е изобразения в целия си вид, както виждаме и там, от ляво, наше дясно, на Исус Христос. Тъй като нейното житие е такова, че тя била много красива, искали са я много богати хора, но тя казва, преди да получи мъченическата си смърт, тя казва, че ще се ожени за единствения хубав младеж, защото това е самия Исус Христос, който се явява на сън и това е нейния жених и тя претърпява мъченическа смърт заради него. В двора има и още един малък параклис, посветен на свети цар Борис Михаил. Той служи за изповеди и усамотение. Намираме се пред новата сграда, която с дарителството на същия дарител построихме, която се освети 2021 година. На тази площ имаше една много, стара сграда, пропаднала, която не ставаше за нуждите на храма. И се построи тази новата, където виждаме, направихме 3 килии монашески, които, когато идват свещеници или монаси от други епархии в нашата, в София, да не плащат хотели, а да могат да преспиват за по 1-2 нощи. Разполагаме с хубава магерница, която, когато имаме храмови празници или поводи за раздаване на храна на нуждаещите се, си готвиме тук. Така църквата с течение на времето се преобразява, а хора отблизо и далеч се събират, за да изкажат вярата си и да измолят нуждите и мечтите си. Аз вярвам, че един ден вярата ще спаси света. И всичко това, което става, може би, защото сме невярващи. Ние всички, повечето хора вярват само когато имат нужда се молят. Всички ние знаем, че този живот, който го живееме тук, е преходен. И така трябва да го живееме, така трябва да даваме и на хората около нас, да имаме любов не само за тези, които ни обичат, и тези, които ни мразят, както казва Исус Христос. И имаме надежда за бъдещия, за вечния живот. И това именно
както казват и светите отци, ни се дава да проумееме, че трябва така да живееме, че да живееме за спасението на нашите души.